Когато да има ускорение. Тук там леки спираш. Това не е ускорение. Това е подстичване. Особено отдъвка, вратата перфектно. Абе назад личе, бе! Кръстът е изправен. Кръстът е изправен. Не бутайте човека, само вдигайте. Давай! Видя ли, че може? Давай! Смяна! Бързо! Давай, вдигай! Да, можеш! Широко ръцете, Ласе! Косе, стига си мъжка! Ръж! Тежко е! Тежко е! Да стъпиш максимум да вече да балансираш. Назад не се връщаш. Ами защото като не стъпваш има една динамика, дето е доста по-сериозна. Давай! Закрити! Ей там! Защо? Защото е добре да направим трети кръг. Виж краката и отпусни, добре. Иди назад, добре.